Готово. Снимай. Екшън. Аз съм се надъхал, почваме, правим го на един път. Добре, ще кажам кога. Ако ми ще пада да ме пита така се казвам, ще ви кажа да се казвам Пешо. Оле. Никога не беше еуфорията. Първо място спечелих и така. И ги бих. Да, би ги на топани си тръгнах. Еуфорията каква беше? Люта! Това беше интересно. Представи се. Аз съм Станислав Станиславов, от 12 Б, професия готвач. Какво състезание спечели? От рали крос дисциплината в 1,6 до 1600 кубика на предно предаване атмосферни. Как успяваш да съчетаеш ралито с професията готвач? Едното ми дава адреналин, другото ми дава образование. Има ли нещо общо между двете? И двете трябва концентрация и внимание в детайлите, защото една секунда на невнимание може да стане лошо. Докато в готвенето една съставка да изпуснеш и няма да се получи ястието. Имаш ли съученици или преподаватели, които те подкрепят и ти дават мотивация? Имам, разбира се. Доста и учители ме подкрепят и ме мотивират, както и съученици. Какво би посъветвал други ученици, които също имат две големи страсти или хобита в живота? Как биха могли да балансират между тях? Трябва да са концентрирани, мотивирани, да имат ясни цели и трябва да се борят. Високата скорост трябва да се развива на писта, а не на пътя.